Винаги имаме на разположение безкрайност от различни избори. Например, сега можеш да почетеш книга, да се разходиш в парка, да се обадиш на някого или безброй други неща. Да кажем, че избереш да се разходиш в парка. Там можеш да поемеш по лявата или дясната алея. Избираш лявата и срещаш познат. Той те кани някъде и решаваш дали да приемеш или да откажеш и така нататък. Всеки избор води до съответното преживяване и ние никога не спираме да вземаме решение. Последователността от решения е като пътека и ние се движим през мрежа от възможни пътеки. Тази мрежа е безкрайна и необятна, но със сетивата си възприемаме само малка частица от нея и я наричаме свой живот. Сред всички възможни преживявания по мрежата има такива, които предпочитаме и такива, които не предпочитаме. Посоката, в която се движим, зависи от решенията, които вземаме в настоящето. Как обаче да избираме мъдро, при положение, че гледната ни точка е толкова ограничена? Не можем да предвидим всички последствия, до които дадено решение ще доведе. Когато избираме да отидем в парка, нямаме представа кого бихме срещнали и какво би се случило. Освен това, не можем да видим къде водят всички възможни пътеки. Логическият ум е твърде ограничен и няма капацитета да вземе предвид всички променливи и неизвестни. Ето защо, ако разчитаме на него като основен инструмент за насочване по мрежата от вероятности, ние започваме да мислим твърде много и да се затрудняваме. За щастие, има друг, далеч по-прост и натурален начин да се насочваме към преживяванията, които предпочитаме. И ние имаме вродената способност да го използваме. Вместо да се опитваме да разгадаем с ума си как да получим нещо, ние просто можем да се настроим на неговата чистота, да усетим неговата есенция. Тя може да бъде въодушевление, изобилие, благодарност, забавление и така нататък. Например, можем да се запитаме: какво би било да се забавляваш от сърце? Какво е чувството да си прекарваш наистина добре? Ако използваме малко въображение и се заиграем за няколко минути, хващаме вибрацията на забавлението. Ако задържим тази или която и да е друга честота, всичко се променя. Ето какво се случва. Всяка вибрация, когато е активна, придава специфичен нюанс на чувството в нашето тяло. Настроението ни също се променя и започваме да гледаме на нещата по различен начин. Идват ни нови идеи, хрумвания и импулси. Това води до различни действия и, разбира се, нещата, които ни се случват, се променят. Хващаме различен курс на движение по мрежата от вероятности. От всички възможни пътеки, ние разкриваме тази, която отговаря на нашата цялостна вибрация най-много. Приемаме я като телевизионна програма в зависимост от настройката. Ако преобладаващата честота на човек е забавление, му се случват повече неща забавни за самия него. Ако е главно благодарност, се показват повече неща, за които да бъде благодарен. Ако е предимно яд, попада на повече неща, на които може да се ядоса. Без значение каква есенция държим в себе си, ние непрекъснато се движим към преживявания, които резонират с нея. В повечето случаи без дори да го осъзнаваме. Очевидно е. Ако обърнем внимание, ние бързо забелязваме, че нашите обкръжения и обстоятелства са точно отражение на честотата, която доминира в нас, на обичайната ни вибрация. Ако я променим, те също се променят. Нашата единствена задача е да държим честотата, която предпочитаме. Всичко останало неизбежно идва като следствие. Просто е. Объркването идва само от ума и неговите непрекъснати предположения, очаквания и проекции. Нещата налекват, когато го оставим да се отпусне, знаейки, че каквото и да се случи, ще отговаря на нашето вътрешно състояние. Идеята не е нова, позната е от хиляди години, но има няколко предизвикателства, които повечето хора срещат, когато я прилагат. Нека да ви ги покажа.